Калян Минчев, собственик на цех за производство на козметика. Мога ти го рада ефтино. 500 кила. Я отваря бидона да видим стоката. Минчев купува официално фенилоцетна киселина, но с част от нея прави БМК. Е, не. Какво правим сега куки? Това сме лакви лодки, бе, брат. Кой ще ни върже на това? Или си бачкал Джаро за пари, или те държи с нещо. Свържи. Имаш минало, което не можеш да си купиш. Ана бе, откарите. Ана, отлетите. Изпържиха ни. Ако Джаро разбере, имате време до утре да разчистите кашата. Или ни връщаш кинтите, или ни даваш истинската стока веднага. И аз не мога да изнеса един тон. Същата си беше и в училище. Тони! Тони! Бих искал да изкупя част от акциите на вашето издателство. Хем ще избягваме грешката в бъдеще, нали? А ако не искам да продавам... Пов, в момента не искам никакви удари срещу Джаро. Да не ти е концерт по желание, бе, малки. Колко време трябва да изкарам така? И така, господа, следваща позиция, сребърен ритон с позлата, част от ритуален сервиз на удриския цар Котис I. Ритонът е с протомена бик от 4 век преди новата ера, тежи 523 грама, височина 19 см. Господа, според правилата на търга, ще наддавате еднократно. Имате една минута, за да напишете офертата си. Начална цена – 150 000 евро. Заповядайте. Господа, времето ви изтече. И така, господа, ритонът е продаден за сумата от 460 000 евро на господин Бисер Щерев. Май съм се влюбвал повече в предмети на изкуството, отколкото жени. Говориш като обрате. Не, говоря като експерт. Катаната е безценна. 14 век, епохата на шугуните, а Шикага.
Май няма много такива. Самурайски мечове, колкото щеш. Но катаната е една. Японците, като предо историята им, са доста стиснати. Едва успях да я откупя на времето. Продаваш ли? Не. За какво ти е? Ще кълцаш моркови с нея. Забавен си, но не се хаби. Няма да стане. Както искаш. Какво стана на търга? Онова копене Щерев ми отмъкна ритона под носа. За колко? 460 хиляди. Би ме с 10 отгоре. Трябва си малко по-ларш, когато купуваш истории. Щерев се изхвърли малко. Не се обичаме. Иначе щях да преговарям за тебе. О, нямаше да се нави. Ако ти уредя ритона. Как? Аз питам ли те как си попълваш колекцията? И какво ще ми струва услугата? Шугуни тя Шикага. Срещу твоята каничка за вино. Става ли? Зарев, сядай. Идвам от болница. Васил е починал. Кога? Тая нощ. Аз съм вина. Не се обвиняй. Знам, че бяхте близки. Бяхме. Ако имаш нужда от нещо, че ритона от снимка А се намира в къщата от снимка Б. Нали се сещаш какво трябва да стане? Охраната на какво ниво? Високо. Ще отнеме време. Ще ти дам хора, с които да бачкаш. Не работя с непознати. И тогава ще запозная. И без гафове, нали? Разбрали ли за Васил? Изтегля в късата клечка. Случва се. Нали? Сега оставаме без човек, Боб. Ще пуснем обява за нов. Смешно е. Ланците платиха, какво да прави с кинтите? Пусни обява. Шефе? А, Тодоров, сяда. Какво е това? Изкочи нов видеозапис. Какъв видеозапис? От стрелбата по убийците на Желев. Що е да чак сега? Колегите са го иззели малко по-късно от камерата на банкомата отсреща. Образите ясни ли са? Трябва да ги пипнем.
И все пак си беше гадняр. И все пак беше колега. Викат, че си най-добрия, верно ли? След 89-та година имам над 500 овери, само веднъж в Пандиза. Разговаря се с легенда. И като си такава легенда, какво си правил в Пандиза? Я топиха, бе. С високите технологии как си? Високите технологии? Аз съм ги измислил. То за какво ти е тога? То носи отверките. Това ще се справиш ли? Вися, ако той твой човек ходи всеки четвъртък на бридж, след два дена имаш ритона. Срещу какви пари? По принцип взимаме една пета от цената на краденето. Това в този случай значи 15 000. Да, евро. Лево. При това положение на човек, плюс разходите. Важи. Ще работиш с един от моите. Ей го. Кир. Мартин. Какво е, да не се познават? С манекенчета не работя аз. Тогава свиквай. Се. Това значи за четвъртък остава, така ли? Да. Вярвам, че се сбъркваш пак в каши. Имаш нещо за яден? Откажи се. Цял ден не съм ял нищо. Откажи се от обира. Шубелите, фан? Не съм вече на 10. Ти каква е тъпове, моето уче? Ти сериозен ли си за този обир? Обещах на ония първата си. Ти и Зари обещах. Дай си имаме ритона, приве го къде. Тинка, излагаме се. То ще тери в голям куковица. Гледай, къща му пълна с камера, лавиш. Ще трябва да ме правим оглед. Трябва да вкараме и свилката. Къв е то свилката? Тия джаджи си искат специалист. Всичко ще бъде наред, не се притесняй. Ти само гледай да напълниш памперса. И какво? Последния път, като платих на един декоратор, си намерих тавана черен. Викал, бе, момченце, това е ти е някакъв нощен клуб. Както и да е, отидоха няколко бона да сваляме боята. Но като гледам, ти си случил на дизайнер. Да, да. Мислях да ти се обада. Не, не, няма проблем. Бизнеса ми отнема цялото време. На мен ли го казваш това? С този проект за пътя за Гърция. Какво се оплакваш?
Това да не е пирамида. Спе, си. Колко километра от сечката? 42. Къде? От Стулево до Вкаринци. Но без този път гърците няма да дигнат бариерата. А ползваш ли някакви екстри? Да, да. Взех кариерата, която е в района на отсечката. Но? Кво но? Е, винаги има едно но. Прав си. В документите за проекта писах, че имаме ни машини, дето ги нямам и сега трябва спешно да ги купувам. И трябва да изкараш няколко милиона. Не, не. Ще ги взема на лизинг. Е, и да плащаш отгоре. Ти нормален си? И нямам друг избор. Сроковете ме натискат. Ако аз ти дам кинците? Ти? Да. Моля ти, аз не съм дошъл тук да прося. Е, аз не съм казал такова нещо. И колко е лихвата? Нула. Ще затвориш няколко милиона в моите машини. Аз не съм дядо Коледа. Направо ще ги купя. А ти ще ме направиш подизпълнител на проекта. Подизпълнител? Не, не знам. Ти ми знаеш. Що? Защото много искаш. Ще трябва да си помисля. Так му се видим пак. Здрасти. Здрасти. Човек от Женева на линия ли? You bring the package? Милион и 300, както сме се разбрали. 300 са за тебе и за партньора ти, ако искаш брой. Добър ден. Добър ден. Нямам интернет. Какво правим сега? Момент. Какъв ви е адреса? Елхова, гора 17. Щеръв. Да, има проблем. И? Кога ще го отстраните? Имате късмет. Имам екип в района. Идваме до 5 минути. Дано. Thank you.
hear you got game in Geneva. She's a player. Same number? Same. Give her a call. Ивак, да го думнем, ли? Трябва ни план. Всеки четвъртък между 8 и 8 и половина Щерев напуска къщата. И ако имаме късмет, влизаме. Бих ти бървец, ти бих. Това ли ни е плана? Това е само началото. Добре. Защото Щерев 100% си следи камерите през телефона. Забрави за камерите. Всичко е под контрол. Мога да правя с тях каквото си искам. Инсталираш програмата на компютъра му и камерите са мои. Хайде бе! Нали успяхте най-добрите? Това да правим? Техника? Разваля се. Разваля се. Случи ли се още веднъж, сменям доставчик. Влизай. След 2 часа ми трябва интернет. До тогава ще стане. Да, сега ще видим. Трябва да се види разпределителната кутия. Дете очев явиш. Тя е на гърба на къщата. Ела. Ела да ти покажа. Какво? Става ли? Да, ще трябва да си поиграем малко обаче. Леза, входната аларма ще я приспи с голямата таба. А датчиците вътре? И обемните не са проблем. Проблем са термичните в хола. Тях трябва да излъжим. Как? Сложно. Само вежам един код. Термичните имат сензор. Той е нагласен на температура по-ниска от тая на тялото. Значи, влизаме вътре и активираме алармата. Алармата. Изнесете го от тук. Спокойно, това ти ли тика? Не, веднага. Веднага. Видя ли баща ти гавърти си, бе? Да, под носа на Щерев. За малко да ни прецакаш. Някой ден ще напиша книга. Къде? В килията? Стига. Идеи? Имаме. Но ще имаме само 2 минути.
Дамянов? Аз помислих върху предложението ти. Какво ще кажеш да се видим утре? Искам, но не мога. В момента съм много зает. Айде да ти се обадя, като приключа. Само да не стане късно. Спокойно. Закъснял пътник ни бърза, нали? Добре, ще чакам. Чао, приятел. Сега ти гониш. Братле, мислил ли си как би искал да умреш? Просто не трябва да си смениш дилъра. Говори сериозно. Ако утре те опънат на улицата и ченгетата ти фърлят едно одеяло, какво ще запомнят хората от тебе? Само крокодилските ти чепици. Аз нямам крокодилски чепици, Росен. Образно казвам. Кокаре да ни оставиш. Обир няма да има. Е, какво ще разочароваш, шеф? Пълно с датчици и сензорите има пращаш някакъв пенсионер. Нали беше големия експерт? Чичката се оказа по-добър от тебе. Големия спец. Не ме предизвикай, бе. Няма да ми говориш така. Това няма ти се размине, нали знаеш? Айде бе, закъсняваш. Играеш голф. Още чукам. Сядай. Колко си в часа с пътищата? Знаеш, че карам с 200. Защо питаш? Не, не. Защото си откри една възможност да вляза в бизнес. И как? Една е моя фирма. Може да стане подизпълнител на проекта. Всички разправят, че се изкарват големи кинти. Но имай предвид, че плащанията много се бават. Абе, те и преди всички говореха, че земята е плоска, виж какво стана. Е, ако имаш нерви и свободни пари, скачай. А с кой мислиш да играеш? Още го получвам. Освен това, този агент се оказа с кариера в района на усечката. Виж, това е интересно. И дава сериозни предимства. Точно за това ще искам да ми даде концесията на кариерата. Ако е достатъчно умен, не е рано да се навие. Все едно да ти подари златната си кокошка. Бе, той е умен, ама е назор. Ще пиеш от твоето. Благодаря. Добре, не, няма ли кой да го свърши? Това е хубаво обаче, защото тук сега в интернет той може да си говори колкото си иска. Това е прекрасно, да. Да. Но до сряда най-късно не трябва да... Късно трябва да сме го получили. Да, добре. Добре, добре. Нека да останете. Нека да останете, както си бяхме разбрали. Има? Не, нищо, нищо. Проблем с кабелната. Знам всичко.
Ти си забъркала Иво в проблеми. Това той ли ти го каза? Искам да напуснеш жилището. Ако аз си тръгна, ще пострада и сина ти. Напротив, ще му направиш услуга. Не знаеш какво говориш. Какво има между теб и Иво? Що не го питаш него? Значи само го използваш. Виж, аз съм последния проблем на сина ти. Не съм чувала да има други. Защото не го познаваш. А ти го познаваш по-добре от мен, така ли? Бе, ти можеш ли да не мислиш вечно за секс? Ами аз всичко друго съм го измислил, бе, Слънчица. Само, как да ти кажа, това свързване между нас ми се губи. Губи ти се факта, че нищо не ни свързва. Нас. А, освен факта, че съм ти импресарио. Продуцент, бе, пич. Каза се музикален продуцент. Ти му вики както искаш. Това няма да промени инвестицията ми в теб. Е, нали уж беше на джаро инвестиции? Е, на джаро е, ама ако нещо се обърка, аз гора, ти си на чисто. И каква ти е идеята, като си такъв спец? Ще запиша, бе, малко поп. Фолк. Абсурд. С простотини аз се занимавам. Е, що бе, мацка, това си е пазарна ниша. Хората това искат, интересуват се, търсят. Косъм. Разкарай се. Добре, окей, забравяме за чалката. Ама ще викна още 2-3 мацки. Е, нали уж аз ще да съм звездата? Ти си? Ама с повече мацки клиентите са по-доволни. Косъм, на клиентите им вика публика. Бърка жанровете. Абе, публика, клиенти. Все в гъса. Сил бяхме доста близки. А какво се случи? Вече не съм сигурен. Николо беше добро ченге. Светло памет. А сега Тоджаров остава без наблюдение. Нищо можах да направя. Случват се такива работи, за съжаление. Било е ситуация. Бяхме заедно на акция, сега него го няма. Ра, извинявай, малко деликатно да те питам. Мисля ли си кой ще поема момчетата сега? Не, до там не съм стигал. Какво мислиш за момчил Нешев? Той не е ли в убийство на Софийско? Там е. И е много нахъсен. Работи и по случая Желев. С работите ще измислим нещо. Добро, че не е, ама... Какво? Понякога действа мръсно. Значи е ефективен. Помисли. Служи баща си и няма да сбъркаш. Един път, като го послушах, той влезе в затвор. С гаджетите как си? Сложно. Е, кое му е сложното? Ти отгоре, тя отдолу. На това ли те учи? Добро, за да ставаш досаден. Ти си станал голям мрънкал. Добре. Гмъркаш ли си? Не. И аз. Обаче ще си вземе неопрен и ще не свърши работа. Его, 5 мм. Стенограма и диск с разговорите на Дамянов. Как е?
Ще сваля ли правителство? Малко бизнес, малко секс, нищо интересно няма. Чист. Добре. Какво направихме с парите от холандците? Изпрах ги в Женевското езеро. И колко се връзва едно пране? 300 000 евро. Колко? 300 000 евро? Милионът ти е чист и седи в швейцарска банка. Сделка като сделка. Каква сделка, бе? Това си е преебаване. 300 000 евро. Ти заяждаш ли се? В Москва, в Барселона, навсякъде комисионната е една и съща, между 20 и 25%. Ма ние сме в София, бе, не сме в Барселона. Точно, защото сме в София. Тук ти ги блокират без присъда. Следващия път ще пробвам с Мартин. Ало. Косъм е на телефона. Косъм. Косъмчето е от залата. Здрасти. Виж са, движи тук едно шоу с танци. Искаш ли се включи? Аз не се занимавам вече с танци. Защото една много яка мацка иска да прави нещо в стил... Поп-фолк. Не, какъв поп-фолк? Джаз ли е? Поп ли е? Кабаре? Ало, щом си пас? Не бе, чакай, чакай. Какво друго? За другото ще трябва да се видим. Еми, хубаво. Къде е малката тапа? С това заглушаваш датчика във витрината за секунди. Тоест радиосигнал. На позиция сме. Камерите са окей. А сота? Секунда. Имате една минута за двата обемни датчика в коридора. Три секунди, изключвам тапа. Имате 2 минути. Пускай дъбата. Еса си е ба майката. Имате минута и 30. Чакай! Това вчера тук не го нямаш.
Имаме проблем. Казвай. Има втори датчик, който... Тапата не го лови. Какво правим? Държи кабел, свързан с витрината. Имате 55 секунди. Сега какво? Срежи го. Има 6 кабел, кой да срежа? Мама ти... Има 6 цвята кабел, кой да срежа? Режи черни. Не го чувам. Кабел ти режи черни. Това е захранването. Синята и бялата. Имате 15 секунди. Пет секунди. Момчета, махайте се оттам! Дай по-бързо! Сигурен ли си, че не ни вратнаха? Елхова гора 17. Тук е. Как беше този номер с картината? Стъклото беше като щит. Не издържам вече. Ето ти поръчките. Мерси. Ще останеш ли малко при мен? Липсва ти компания? Да не би да ме обвиняваш. Майка, не си ли говорите? Тя... Какво знае за мен? Знае, че си избягала от един изрод. Избягала. Щеше да е хубаво, ако беше истина. Някой ден и това ще стане. Джаро ще забрави. И тогава какво? Ще се видим на улицата и аз ще му кажа: ехо, помниш ли ме? Аз съм оная, дето нареди да я очистят. Това е, което мога ти предложа на този етап, съжалявам. И двамата знаем, че нещата са времени. Джаро разиграва всички ни като партия шах. Аз не съм всички сами. А, така ли? А той това знае ли го? Като съм близко до него, мога да контролирам нещата. Така си мислиш. Аз също бях близо до него и виж къде свърших. Колата е на решето. Как се е измъкнал това? Образът на оцелелия убиец не става за фоторобота. По схема е трябвало да бъдат убити и двамата. Моргата обаче се оказва само един. За творчеството му ще ни докладва не шефът Софийско-градско. Давайте си.
Станимир Лалев Стамбето. Садист, наркоман, изключително хладнокръвен, особено напоследък, както забелязвате. Някакво хоби? Каквото си поръчате? Пръчки в убийства. Съдим го от една година, но за съжаление нищо. В телефона на мъртвият Лалев, въпросния Стамбето, открихме сим-карта. Номерата вътре са само два. На кого са? Няма имена. Само едно и две. Чак сега ли го разбрахте? Разрешението от съдията за справка се забави, така че... На кого се води сим-картата? Картата на Стамбето на Лалев, както и тази на номер едно и на номер две, се водят на един и същи човек. Ага, разбирам. Яшар Алиев, безработен циган от Левски, за една седмица изкупил обаче 690 сим-карти. Чакаме, ако е възможно ли е да има връзка между убийството на Желев и хората от другите два номера? И трите сим-карти са активирани 5 дни преди да гръмнат депутата. 20 минути след убийството на Желев, карта 1 звъни на карта номер 2. После контактът между тях прекъсва. Явно човек от карта 1 докладва за изпълнената поръчка. Карта 1 се активира рано сутрин в района на Младост. Засичане многократно до блока на Желев. Вечер се изключва отново в Младост 1. Където вероятно живее оцелелия убиеца. А карта номер 2? Карта номер 2 е ползвана само в района на Медицинска академия. Явно тя е на посредника. Да. Изглежда, да. И за какво ме викаш? Какво ще кажеш да разредиш малко секса? Станци. Стриптиз. Шоу бизнес, бейби. Сега продуцирам една група и мисли тия си вътре. Добре ли? Става. А, не ги момичета. За другото си трябваше. О, Кося. Здравейте. Това е Ася, Зори. Вили. Вили беше ми на езика. И Ади. Адриана, страшна певица, която до сега си нямаше група. И какво предлагаш? Какво? Шампанско и сълзи? Чуя се, дали на времето си имали шампаниери? Когато се измъквахме, цъфнаха и сотаджиите. Мисля, че идваха точно за нас. Значи нещо сте сбъркали. Или някой ни е натопил. Не сме задействали сота. Затова хванаха и стария. Ти нали си извадил късмет? За теб и за другото момче. Ние бяхме трима. Вече не. Казахте, че си извадил късмет. Ще делите на две. Старият тарикат умрял от инфаркт. Лачев! Сложно ли беше? Какво му е сложно? Не съм ходил на война. Що си с празни ръце? Дай Боже, ето Богу, кесаровото кесарю. И джаровото на джаров.
преди си пуснал сигнал на СОТ. Не знам за какво говориш. Само ти и Джаро знаехте за обира. Значи е бил Джаро.